2 спасени бебета преди още да се родят. Това стана възможно след първата направена у нас вътреутробна операция на еднояйчни тризнаци. Заради усложнения при едно от бебетата имало опасност и трите да загинат. Спешната намеса на хирурзите даде шанс за живот на Хелин и Бесте. Те вече са родени, макар и преждевременно, и още са в неонатологията на майчин дом. Новината, че очакват тризнаци, изненадва Бедрия и съпруга й. В 16-та седмица става ясно, че състоянието на едно от бебетата е критично. Лекарите казват, че бременността е рискова и съветват Бедрия да я прекрати. Искахме да запазим бременността до края и търсихме мнение на други лекари. Семейството пътува от Търговище до София. В майчин дом им дават надежда, че бебетата имат шанс за живот. Считам, че принцип на всеки лекар е да се бори за живота на пациента до последно. Семейството е насочено към феталния хирург Петя Чавеева. Според нея бременност с еднояйчни тризнаци се среща изключително рядко, а аномалията при едно от бебетата допълнително усложнява ситуацията. Единственият изход в случая е вътреутробна операция. Консултирахме пациентите, че шанса бебето, което е много болно, да оцелее е минимален. Ние се надявахме да спасим бебетата, които имат реални шансове, а бебенцето, което бе в тежко състояние, да бъде просто живо до момента, в който влеземе с фетоскоп. За час и половина лекарите успяват да разделят плацентата и така дават шанс за живот на 2 от 3 бебета. Провеждането на фетална хирургия при триплодна бременност на специфично еднояйчни тризнаци бе първата операция, която съм провела в България. В майчин дом полагат усилия да задържат бременността максимално дълго. Близнаците се раждат естествено в 7-я месец. Всяко от момичетата тежало по-малко от 1 килограм. Неонатолозите на майчин дом са върхови професионалисти и съумяха да стабилизират двете бебета, които в момента са в прекрасно състояние. Родителите на Бесте и Хелин са благодарни на лекарите. За това, че ни вдъхнаха надежда, когато нямаше такава, и ни дадоха сила да продължим напред. Бедрия се надява, че след месец близначките ще могат да се приберат у дома.